అందరికి కూడా Гледай, той като мечкото и нещо. Ако не бяха отишли да се документите, не ще. Аз ще правя повече снимки. Можеха да чакат тук. Да, бе, той има едно видео, давай с снимките. Аз ги снимах с двете щастливи баби с щастливия внук. Ало. Салата няма да снимам. Има как? Няма, аз не съм снимал. Вчера не го си? Не, вчера, точно така. Вчера не можа да го снимам. Смачках ти го. Че той дърпа те с ръце. По-леко. Той е много голям, внимателно да не вземе да избега. Сирва, ти какво мислиш с тези големи? Да остане грешко, като той се скрива вътре. Той не се Дай да вижда. снимам децата. Вари, докарай колата. Отгоре. Къде не Отгоре, искам? има ще върнем до той път. Отгоре. Ще върнем до сървоклаптя наблизо. Той мъж. Той е най-близо. О, дядо, ти му цуна няма. О, айде. Няма, вече, няма. Беше говори, забравили ли, че то всичко мама. Мама тук. Айде. Раус. То лице няма смисъл, чакайте. Бебето, бебе, ей, айде. Кой? Ама не, с отгоре си ги опалала, иначе. Една да са ви да. Има кукуряшки. Кукуряшки.